все едно не играя аз, а все едно някой друг играе вместо мен. Всеки, който е влизал при мен в кабинета ми, е казвал тези думи. И след това следва въпросът: какво става с главата ми, че така изключвам? Днес ще говорим именно за това и ще разясним какво представлява КОЕГ или така нареченият неврофидбек, който аз използвам в работата си с клиент. Мой гост ще бъде Васил Костов и той е сертифициран в работата с КОЕГ. Здравейте, аз съм доктор Десислава Безинска-Шинкова, а вие сте с трети епизод на подкаста Заложен живот. Днес на гости ми е Васил Костов, който е сертифициран в работата с КОЕГ. Добър ден, господин Костов. Здравейте. Искаме да ни разясните днес какво всъщност представлява КОЕГ или така нареченият неврофидбек. Може ли да ни дадете така едно по-простичко обяснение, по-на достъпен език, ако мога така да кажа, защото хората, които идват при мен, на които също правя КОЕГ, първият въпрос, който те ми задават, е какво представлява това, какво е, за какво служи. Можете ли да дадете една така по-ясна представа? КОЕГ или така нареченият неврофидбек е биофидбек апаратура, която всъщност засича електрическите потоци в определени части на мозъка, като това ни показва какво се случва в мозъка на човека. Основната информация, която ни интересува, са вълните, тяхните амплитуди, честоти и какво всъщност те биха ни дали като информация за работата на мозъка на човека. Това се случва? Тоест, можете ли да ни кажете механизма? Какво представлява самата техника, самата апаратура, за да можем да запознаем хората, да имат по-обща представа? Съвременната апаратура е много разнообразна, но основното, което присъства при всички апаратури, е едни електроди, които се закачат на определени точки на главата на човек. Съответно, в определените точки имаме изразеност на различни вълни, тъй като в нашата мозъчна кора има съвсем различни части, които отговарят за определени действия, определен тип поведение, както примерно определена част на мозъка управлява финната моторика на дясната ни ръка. Също така има друга част, която управлява тази финна моторика на лявата. Поставяйки на определени места тези електроди, ние можем да засечем дали има някакви аномалии в очакваните разпределения на мозъчните вълни на съответния човек. Самия клиент, той идва, слагате му тези електроди, слагат му се. Разбира се. Какво е пред него това, което стои като картина, така да кажа? Разбира се, като всеки биофидбек, неврофидбека също има начин на показване. В апаратурата, която аз използвам, има визуализация на компютър. Съответно, пред клиента има поставен монитор, върху който се визуализират под формата на игри отделните мозъчни вълни, върху които сме се фокусирали на определената сесия. Като вариантите за игри са много, съответно различните апарати имат различни варианти, но идеята на всички е по определен начин с действията, случващи се в играта, да дадат обратна връзка на клиента, какво всъщност се случва в мозъка му, съответно да покаже, ако някой от вълните излиза извън норма. Се случват определени неща на монитора, които подсказват на човека, за да може той съответно от своя страна да се опита да регулира и по този начин да се научи да контролира мозъчните си вълни, по този начин мозъка, тялото и живота си. Тъй като стана дума за игра, все пак сме в подкаст за хазартна зависимост, да кажем на хората, че не става дума за тип хазартна игра. Можете ли да дадете пример каква игра се ползва? Например, вие коя
игра най-често ползвате? Аз предпочитам да използвам една точно определена игра, която се нарича гравитация. В нея визуализацията на мозъчните вълни става посредством топчета, закачени на пружина. Нали, това е визуализацията. Като измерването на мозъчните вълни и поставянето на определени граници, които ние се опитваме да задържим мозъчните вълни в тях, кара топчето да стои на върха на картината. Когато обаче тази вълна излезе извън поставените от нас граници, топчето почва да пада надолу и клиента трябва да се опита да регулира тази мозъчна вълна, за да повдигне топчето, за да застане в правилната позиция. Съответно, по време на този процес ние го напътстваме какво точно трябва той да направи за съответната вълна да бъде контролирана. Да, така обяснено звучи странно. Много пъти хората ни казват, добре, аз как я играя тази игра? Как така мозъкът ми я играе тази игра? Аз не пипам джойстик, не работя с клавиатура. Какво се случва? Всъщност, да дадем обяснение всяко топче, например, за какво може да бъде, какво може да хваща при човек. Човек играе тази игра по същия начин, както контролира тялото си. Определен импулс в мозъка кара ръката му да се движи. Или говорът. Съответно всичко бива регулирано от мозъка. Какво можем да видим ние в играта и съответно разпределението на мозъчните вълни, изобразени чрез топчетата, е, да кажем, пример с най-честия случай при хазартна зависимост. Наблюдаваме високите бета вълни или така наречените бета 2 вълни, като в най-общия случай при хазартно зависимите те са изключително завишени. В най-фрампантния случай, който съм виждал, те бяха 5 пъти и половина над горната граница, което в първи момент ме стресна, но нали, за всеки проблем има решение. Това, което се наблюдаваше в съответния случай, е топчето, което отговаря точно за тази вълна, просто заби на дъното на екрана и не искаше да мръдне, защото нали, при първо изследване проверяваме всъщност какви са моментните норми на човека. А как човекът контролира това, топчето да не е там? Ето това е основен въпрос. Всъщност той какво трябва да прави? Трябва ли да прави нещо, да се концентрира ли, да диша по определен начин? Всичко това помага за определени вълни. В случая с бета 2 вълните и пример, който дадох преди малко, те отговарят за напрежението. Това да си постоянно притеснен, в главата ти да прескачат мисли, какво трябваше да свърша след малко, какво трябва да свърша утре, изключих ли котлона. Неща... Или играе ми се да, като сега откъде да намеря пари да играя, как да върна онези пари, които взех назаем. Когато човек иска да играе, това създава, да залага, това създава допълнително напрежение в него, нали, премисляйки всички тези неща, които споменахме, което всъщност кара тази мозъчна вълна да се генерира повече и повече. Съответно, невронните пътища, които я генерират, стават по-използвани, което увеличава проводимостта им и както с една река, когато повече вода тече през нея, коритото се разширява и става все по-лесно водата да мине. Ако мога така да обобщя казаното до тук, всъщност ЕГ биофидбека или неврофидбека, който се ползва и всъщност така навлиза все повече не само в психологическата работа, но и в работата на лекари, невролози. Това, с което той помага е човека сам да види как се движат неговите вълни, да може да му се визуализира посредством
нещо, което е близко до него. Типа е компютърна игра, защото всъщност реално картината се показва на екран, нали така? Да. Аз ползвам в работата си много често една игра, която е с една количка. Какво представлява играта? Една количка, която се движи по път и ако човекът е спокоен, концентриран в самото действие, тук и сега, количката се движи направо с висока скорост и се вижда наоколо картината, пейзажа. Когато човекът не е концентриран, напрегнат е, чувства се под някакъв вид стрес и не може да се съсредоточи, не може да е тук и сега, тогава количката се измества в другото платно, започва да кара бавно и човекът започва да вижда мъгла вместо прекрасната природа, която е поставена в играта. Тъй като сме на тема хазартна зависимост, всъщност хазартът изнервя изключително много. Тоест той кара човека да не може да бъде тук и сега и реално да не може да се концентрира. Концентрацията на вниманието е онова, което най-много страда, както и неговата устойчивост по отношение на дадени действия. КУЕЕГ, абсолютно от вашия опит, пък и от това, което сте виждали, може ли да помогне конкретно при хазартна зависимост? Тоест човекът, идвайки, правейки му се неврофидбек, може ли да използва тези умения? Тоест те остават ли като постоянни, като трайни, като нещо, което той може да използва и за в бъдеще, когато му се появят желанията, вътрешните усещания, ако щете. Някои клиенти дори казват, имам чувството, че ми се събира на топка стомаха, чувствам се изнервен, чувствам се притеснен. Може ли той да приложи това, което КУЕЕГ му дава в ежедневието, точно когато се появят тези мисли, тези желания за игра? Разбира се, че може. Както като деца се учим за света около нас от игра, така по същия начин мозъка ни все още се учи за света около него чрез игра. Независимо, че на нас като възрастни ни се струва, че света е нещо сериозно, трудно и за много от хората, които са попаднали в капана на хазартна зависимост, така черно, не виждат светлина в края на тунела. Въпреки това мозъка си остава същия, той се научава на нови неща. И един път минал през терапията, човек се научава как с собственото си желание, концентрация, може да върне мозъка си в правилния начин на функциониране. Да потисне това усещане, което играта поражда в него, това желание, което не може да превъзмогне, всъщност може да бъде контролирано много лесно, стига човек да се научи как. И е много по-лесно чрез играта, когато го вижда изобразено на монитор, да се научи. Да обясним всъщност на хората, че КУЕЕГ не се прави един път, т.е. то не е само за еднократно приложение. Трябват сесии, които се случват на определени интервали и с течение на времето реално човекът изгражда нов навик за това как да контролира себе си, мозъчните си вълни, оттам и всъщност, как да кажа, желанията и тези обсесивни мисли, които го нападат за игра, които го обсебват, за да има желанието да продължава да играе. Тази невропластичност, за която така стана модерно, ако щете да се говори, тя не е просто когато ние сме малки, когато сме деца, когато мозъкът е изключително лесен за промяна и навиците и въобще нашите желания могат лесно да бъдат контролирани, променени. В зряла възраст ние също имаме този капацитет. И
реално точно защото аз го поглеждам и от психологическа гледна точка. Както вие казахте, сме се научили посредством игра на това да живеем живота си. Момиченцата играят с кукли, момченцата с колички. Тук играта също много помага точно за този контрол на себе си, контрол над собствените си мисли, което при хазартната зависимост е изключително трудно. В вашата практика има ли някой случай, като изключим този, който казахте, има ли случай, който да ви е изумил? Например, в рамките на 4-5 пъти човек да е идвал, мъж или жена, няма значение, и вие да сте видели промяна, кардинална промяна в желанието за игра или в някакъв друг аспект, който сте наблюдавали? Да, както казахте, наистина това е процес, не е еднократно занимание. Има процес, през който трябва да се мине, защото самите мозъчни вълни и мозъка не се научава от първия път. Както за да се научиш да караш колело, ти е нужно време, по същия начин, за да контролираш мозъка си, ти е нужно време. Дори пример, който дадох по-рано, който наистина ме изуми, имаше нужда от само 4 или 5 сеанса, не съм сигурен за да кажа точна бройка, за да се доближат до нормите. Тоест самите вълни да влязат в нормите. Дали ще са близо до горна или долна граница, в зависимост от случая, няма толкова голямо значение, колкото това те да са в нормата и да имат правилно разпределение помежду си. Този клиент буквално за 4 или 5 сеанса почна да се усмихва. Човек просто не е изпитвал желанието да се усмихне, защото е бил така превъзбуден от тези мисли, които се пораждат в главата на човек, когато е притеснен с всичките си проблеми и това е единствения му фокус. Още един пример ще дам за друг клиент, който нямаше чак такъв проблем, на пръв поглед във вълните като граници, но пък разпределението помежду им беше така доста неправилно, което всъщност отне само 4 сеанса, за да придобият по-правилно разпределение и когато в края на сеанса извадим репорта за това, което всъщност сме наблюдавали и го покажем на човек, той в първия момент не вярва на това, което вижда, но всъщност да, мозъка на възрастните хора е също толкова пластичен, може би не чак толкова, колкото на по-младите, но това не означава, че той не може да се промени. Също говорим тук за граници, за разпределение. Важно е да уточним, че всяка мозъчна вълна има определени граници, в които е желателно и се води норма, и също така процентно разпределение една спрямо друга вълните. Тоест, ако имаме едни 100% от всички мозъчни вълни, всяка мозъчна вълна може да заеме определен процент. Аз на това му казвам отказване на играта през игра. До голяма степен в моята практика, реално търсейки, как да кажа, съвкупност от повече от един метода, да не съм основно само в консултацията, в голяма степен всъщност точно това ме накара да избера QEEG или неврофидбека като част от арсенала, с който работим, когато става дума за хазартна зависимост. Защото човекът има нуждата от игра. Ние всички играем в ежедневието си и той търси точно този тип игра и доста по-лесно му е на хазартно зависимия да
подпомогне процеса на отказване от хазартния тип игри, които реално не водят до нищо положително, посредством едни такива развиващи мозъка и като цяло психичните функции игри в неврофидбек. Наблюдавате ли това и при ваши клиенти, че далеч по-лесно се справят през играта? Абсолютно. Нали, както вие казвате, самата терапия не бива заменена от апаратурата, но много добре се допълват. Има клиенти, които предпочитат да работят само с апаратурата, защото те са осъзнали проблемите си, знаят с какво се борят и имат план за него. Но знаят, че апаратурата QA-GETO може да помогне за това те да се справят много по-бързо с този конкретен проблем или съвкупност от проблеми. И това, че е игра, може би залъгва мозъка, за да го приеме по-лесно. Но ако има друг вид визуализация, която е по-добре приета от съответния клиент, също работи. Както, между впрочем, в QA-GETO има детски филмчета за дечица, когато се работи. Да, точно така. Или една от най-харесваното деца игри е усмивчицата, която, нали, ако всичко е наред с мозъка, има едно изображение като емотиконче, което е усмихнато. Когато вълните не са в правилно разпределение, съответно и брада му порасва. Да, много благодаря за този разговор. Финални думи, които така можете да кажете от вашата позиция. QA-GETO като приятел и помощник в различни видове терапии или как да го приемете? Има две гледни точки. Едната на терапевт наистина може да бъде помощник и то много добър помощник, който да помага в всички ситуации, в които се сметне за правилно да се приложи. Чисто от гледна точка на клиент, това е може би най-лесният начин да разбереш как функционира твоя собствен мозък, който всъщност контролира живота ти, и да се научиш как ти да го контролираш, съответно да контролираш сам живота си. И всъщност факта, че то е неинвазивно, че под никаква форма човек не бива, как да кажа, наранен, ако щете, защото всеки си представя какво ли не. Нищо страшно, нищо, което да е притеснително, просто аз лично в работата си го ползвам като една прекрасна добавка, нещо, което допълнително подпомага по-лесното справяне с хазартната зависимост. Много ви благодаря за този разговор. Благодаря, че гледахте трети епизод от подкаста Заложен живот. Задавайте вашите въпроси и пишете коментари. Разбира се, можете да харесате видеото, да го споделите, както и да се абонирате за канала. Можете да слушате подкаста и в вашата любима подкаст платформа. Ако подкастът и книгата Заложен живот са ви помогнали, сега подготвяме и един планер, който да започнете да водите и всъщност посредством него да започнете сами да правите първите крачки от отказването от хазарта. Аз съм доктор Десислава Безинска-Шийникова. Благодаря ви и до следващия път.